Още веднъж благодарим ви, момичета. Благодарим на Михаела Маевска, Ренета Камберова, Цвети Стоянова и Цвети Найденова, Христиана Тодорова, Наина Ананиева, старши треньора на българския ансамбъл, Даниела Велчева, помощник треньора, на целия екип, на целия екип, на Иляна Раева. Огромна еуфория, наистина сме страшно щастливи, страшно горди с успеха ни. Всичко се възнаграждава рано или късно и ето, възнагради ни се труда. Ние определено сме много щастливи. В първия момент все още не осъзнахме какво ни се случи, но сега беше толкова щастливи. Чухме българския химн, мисля, че тези хора, които бяха пришли да ни подкрепят, наши близки, роднини, приятели, успяхме да ги зарадваме. Тези медали ще са за цяла България. Щастливи, както казахме, още преди да тръгнем на състезанието, за нас най-важно беше треньорите и екипът да са много доволни, а след това, разбира се, да зарадваме българската аудитория. И аз съм много развълнувана, всички са много развълнувани. Искам единствено да благодаря на тези момичета до мен, че живях най-хубавия си ден в живота точно с тях. Искам да благодаря на треньорите ни и на целия екип, който работи с нас. Не сме очаквали, че в многобой наистина ще ни се случи това, но днес бъднахме една мечта на нас и на много българи.